Днес ще го сториш. Днес ще я питаш. Познаваш я от 2 години. Не може да продължава така. Както каза Пешо, съвсем уверено и спокойно отиваш и я питаш. Най-лошото, което може да стане, е да каже не. Нали? Да излезем на бар тази вечер. Че може ли? Не! И ако обичаш да дръпни от телевизора, седни и мълкни! Този път по-малко вика. Значи следващия път ще стане.